Че горещо тука! Как ми се иска да има някой готин пич. Така да ме почерпи нещо студено. Нещо освежаващо. Виж какво? Много си красива, харесваш ми, но повярвай ми, нямаш работа с такъв като мен. Значи, си лошо момче. Ми супер. Защото да ти призная една тайна. Понякога аз също съм много, много лошо момиче. И си търси някого, с когото така заедно да бъдем много, много лошички. Значи звучи супер, но съвсем приятелски те съветвам. Търси някъде другаде. Добре, ти сигурно се занимаваш с нещо незаконно, нали? Или може би искаш да ме предпазиш, защото ме харесваш. И сега казах ти, много си готина, много си хубава, но си губиш времето. За мене няма надежда. Е, вече има. Казвам се Надежда, приятно ми е. Виж какво разбери, не можеш да си представиш злото, което витае около мен. Насилие, унижения, турмоз. Как ми дигаш адреналина с тия неща. Добре, кажи ми, кое е това зло, което те спира? Жена ми.